Здравейте и добре дошли в емоционалния свят на предаването Извън играта. Вижте чия лична история ще разкажем днес. Телевизионен репортер в смутни времена, автор на документални филми, владее и изкуството на сериалите, а всъщност е завършил музикалното училище и консерваторията с пиано. Живее в женско царство, съпруг на оперна прима и баща на две прекрасни момичета. На вашето внимание, Найо Тицин. Добре дошъл, мерси, че прие поканата на Извън играта. Както знаеш, тук се показват от време на време едни снимки. Аз разполагам с такива. И ти предлагам да започнем с онази сага с твоето име. Дайте първата снимка. Сега, Найло, това е паспорт. Валиден паспорт на Найо Тицин, първо име Найо и Тицин с лято. Всички хора смятат, че Тицин е твоята фамилия. Аз по кръщено свидетелство съм Найо Тире Тицин Атанасов Нейков. Как са ме записали едно време с това тире, не знам, защото през 88 година, когато си издавах паспорта, в паспортното казаха, нямаш право да имаш две лични имена. Найо Тире Тицин всъщност се води двете ми лични имена. Атанасов е в бащиното. Добре, майка ти е Виолета Тицин, т.е. Да. Това е нейна фамилия, нали? Да, да. И тя ти дава като първо име. Първо име е нейната фамилия. Нейната фамилия. А пък Найо е прякорът на баща ми, Атанас Нейков. То става първото ми име. Така. И така, и не можете да имате две имена като първи имена, Найо Тире Тицин. Изберете Найо или Тицин. И най-лесното, аз казах, просто махнете тирето и с ляло стана едно Найо Тицин. И когато отидох при баща ми да покажа новия си паспорт, че вече съм голям човек, самостоятелен, и той се зачете, и той наистина е малко сложничко. Някакси сме свикнали с тирето или без тире. Отделено, когато е лесно се чете, но когато е Найо Тицин, малко по-сложно се чете. И той се заби, чете, така, Найо Тицин, и чудо ми звучи на антибиотик. Така е името ти. Точно така звучи, да. Като гентамицин или всички мицини, да. И така, това е историята. Просто в социализма не даваха да има две имена с тире като първо име. Когато дойде демокрацията, си върнах тирето и стана Найо Тире Тици. Ето сега, вече в демократично време като войник. В демократично време като войник си тире Тицин. Образование е висше, завършил Държавната музикална академия. Тук си още неженен. И така, как ти викаха като малък, също ми е много интересно. Найо. Просто Найо. Да. А не Тицко. Не. Не, когато дойдох в телевизията вече, нали, започнаха каламбурите, там каналето Куко или там, което беше от тези предавания, почнаха да правят някакви скетчове, нали, с репортера Зайо Тицин и така нататък. Но аз нямам нищо против. Разбира се, че такова по-нестандартно име е така благодат за всякаква интерпретация. Завършваме темата с това. Едната от дъщерите ти също има... И двете имат. Две имена. Да. И двете имат. И двете ли имат? Да. Аз знам за Виолета Валери. Валери Виолета, да. Валери Виолета. Да. Найо Тицин Нейкова. Найо Тицин Нейкова. Така, а другата е Сара? Сара Мария. Мария Найо Тицин Нейкова. Ти, братче, товариш децата с... Страшна карма. Такава сложностия. Разкажи ми сега за господин Нейков, твоя баща. И аз си харесах една много хубава снимка, на която сте трима обаче. Третия човек е големия дечко Узунов. Имал съм наистина привилегията да живея в фамилия, която е пълна с творци. Баща ти е художник, баща ми е график. Художник, график, директор на Градската галерия, след това на галерията за чуждестранно изкуство, който е племенник на дечко Узунов. Така че моята фамилия по бащина линия всичко са художници. И така някак си това беше един от аргументите аз да не уча в художествена гимназия, защото баща ми казваше, добре, ти ще влезеш
някак се ще влезеш в художествена гимназия, но там нататък винаги да. Ще каза, той влезе, защото баща му това, дечко Озунов му е там, чичо, дядо, не дам си какво. И заобщо, затова хайде в музиката и всъщност, да, аз много повече имам място в музиката, просто имам повече таланти музикални, отколкото художествени, независимо, че цялата вода са художествени. А хубаво ли рисуваш? Не. Не. Не мога да рисувам. Обаче пък пишеш хубаво и твориш хубаво, защото майка ти, която сега ще покажем, тази красива жена Виолета Тицин, е филолог. Да, и преводач. И преводач на Стефан Цвайг, знам. Да. Да. Превеждала е Стефан Цвайг. Да убиеш през махулник, мисля, че бегачът на далечни разстояния. Това ми е останало от едно време. Просто са ми си забили тези заглавия, че... Ти на кого приличаш повече като характер, бе? На майка си или на баща? Не, взел съм ведростта на баща ми със сигурност. Ведрия поглед, светлия поглед и това, че в крайна сметка нещата трябва да се гледат от красивата им страна. А от майка ти? В живота. От майка ми не знам. По-трудно е. Тя с езиците беше много добра, аз съм много зле с езиците, защото съм дислексик, което... Четеш... По-бавно. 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 Имам още една снимка, такава от онези времена. Искам да питам. Тази снимка на този балкон от онзи прословут блок ли е в квартал Исток? Не. Не. Не? А откъде е тази снимка? От един друг прословут блок в квартал Лозенец на улица Люботрън. И това е кооперацията, в която живееше Стоянка Мотафова и Калата. А това е преди да отидем... Това е преди да отидем на Елемак. Да. Голямата ми мечта е, и в момента дори пиша сценарий за сериал за този блок. Супер! Което ще разкаже всичко неразказано за този блок. Разбира се, от гледна точка на нас, децата. Няма как да се... обясни на новото поколение или изобщо на хора, които не са живели в този блок, какво е да живееш в един такъв блок. На всеки етаж има звезда по една-две. Нали? На първият етаж живееше Венчето Коканова. На втория етаж бяха Христо Ганев, Бинка Желязкова, Ри Кулев, Светла Ганева, Андрейчо Кулев. На третия етаж под нас живееше Тончо Жечев. На четвъртия етаж живеехме ние. Отсрещният апартамент беше Стоян Попов, големият певец баса. На петия етаж живееха семейство Чучкови. До тях живееше големият режисьор Христо Христов. На седмия етаж вече не помна кой е. На осмия етаж живееше бате Димо Коларов, операторът. И Константин Коцев, пацо, актьорът, баща на Шошо и Зорето. Да се изкаже осмия етаж. Познаваме се от деца, били сме приятели през цялото това време, значи вече 45 години ще станат. Станахме роднини междувременно, аз съм окръстник. Минахме през толкова много неща и все още не сме си омръзнали, все още се търсим, все още работим заедно. Онова, което преди време правихме на шега и на игра, сега го правим на сериозно, уж на сериозно. И даже има моменти, в които се смеем, че филмите, които и сериалите, и защото нещата, които правим в момента, са просто продължение на онези филмчета, които правихме като деца и никога не довършвахме. Защото като дете нямаш нужда да го довършиш. Сега, разбира се, налагани се да го довършим заради договорите с телевизии, филмови центрове и така нататък. Но усещането за игра си остава. И може би всъщност това е най-ценното за мен в него. Че колкото да минават годините, между нас си остава едно усещане, че продължаваме да си играем, че не е чак толкова сериозно. И това е нещо, което спасява в живота, когато е трудно, когато порасваш, когато задълженията те затрупват, когато се отчаиваш, когато си казваш много труден този живот. Усещането, че всъщност това е на игра, е нещо, което крепи. И това усещане
в общуването ми с нея се появява отново и отново. И явно затова сме все още приятели и затова все още се обичаме. Как се пазят и се съхраняват тези приятелства? Знаем си всичко. Нямаме какво да се правим един пред друг, да си играеме, че сме нещо различно. Автентични сме, искрени сме, казваме си какво си харесваме, какво не си харесваме. Без притеснението, че другия ще се обиди или че ще приеме, ще кажа, о, как може той така да ми каже. Така. Мисля си, че ценното в добрите приятелства е да можеш да си кажеш всичко, защото и то с любов. А с самата любов казвате ли си всичко? О, да, да. Колко години вече? 45. Не стигат. Не, със самата любов. Ето, виж, да. Каква хубава снимка съм избрала. Това е един от периодите, в които съм с дълга коса. Така, има нещо, тук нещо, не знам. Имахме една съученичка, това е ето, просто защото виждам снимката, се провокирам. Но това, тъй като аз имам очевидно голям нос. И тази наша съученичка, която беше първа приятелка с Александрия, каже, добре, как с този голям нос се целуват? Ти, понеже си завършил пиано в музикалното училище и консерваторията, акомпанираш ли? Не, никога. Как може? Ма не, как може наистина? Как може? Изгубено време, талант. Оперна певица, опер, например, да си има съпруг пианист и да ходи да работи с други. Той е първо друг занаят е да си корепетитор, акомпаниатор. Той си е друг занаят. А и второ, аз съм затворил страницата с пианото преди 25 години. Трудно или лесно се живее с оперна певица? Най-вероятно очакването за отговора, че не е лесно, мене ми е лесно много. Ние също с човек, с който се познаваш от 45 години, няма какво да се правиш на нещо друго. Автентични сме и това, което съм така познати са ни казвали, че ние, което е много важно според мене и е така като лакмус за успешността в една връзка, че когато сме по-отделно някъде сред компания или заедно, не сме различни. В смисъл, когато сме заедно, не се правиме на нещо друго или да някакси единият да си наляга повече. Просто сме еднакви, когато сме и заедно, и по-отделно. Пред хора, което според мен се оценява от хората. Ревнив ли си бе? Не. Не, това е една от най-глупавите чувства, които може човек да изпитва. Не го разбирам, аз съм ампутиран от това. Казваш, че къщата ви винаги е пълна с интересни хора. Аз съм си сменил професиите, може би вече колко, не знам, 4-5 пъти. Това са все нови и нови хора, с които работя, с които си ставаме близки и надявам се и те да научават нещо от общуването си с нас, а и ние по някакъв начин също да научаваме. Много е важно човек да не спира да се развива. Имам една интересна персона. Никога не трябва човек да забравя, че той е зодия близнаци. И в тази прекрасна астрална двойственост може да те накара понякога да искаш да го убиеш, както е чудесен, разбира се. Сега да ги разказвам, мога тук години, но мога да ви разкажа, да речем, една случка, в която съм искал да го убия с огромна радост. Това беше една нощ преди няколко години, когато беше последното земетресение тук, което ни разлюля доста добре. И беше някъде към 2:30-3 часа нощеска, когато се разклати всичко. Аз, понеже имам абсолютно панически ужас, панически кошмар от земетресение, и то е, както се казва в лошите вицове, то е по-силно от мене. И докато се усетя, ние сме на нисък етаж живеем, докато се усетя, вече бях излетял и бях долу на тротуара. Стигайки долу, се сетих, че съм забравил спящите си деца вкъщи от ужас и се насилих и се качих горе обратно, където заварих не кой да е, а самият Найо, който седеше и в захлас гледаше люлещата се лампа
и казваше: виж, виж, ела, ти якото, виж колко е яко. Аз викам: ще те убия. Не ме убивай, бе, ела да видиш колко е яко това, бе. Ето това е Найл. Ето това е Найл. Прекрасен, добър, сладък, готин и е добър приятел. Как попадна ти по време на земетресението у Каменарове? То беха едно-две някакви разлюлявания едно след друго и след първото, всъщност, аз им звънах: а, усетихте ли яко, махнете ме си от главата, така. И отидох до тях и пък той вече беше излязъл, като се върна и така. Аз наистина се... не знам, не мога да намеря точната дума, но мене природните стихии някакси много ме впечатляват в... Теглят те. Теглят ме, да. Тоест... И не те е страх. Какво да те е страх? Това е моментът, в който природата ти казва: страх, не страх, ако искам ще те затрия. Тоест, всеки ден трябва да живеем като последно. Така че и природата е тази, която ще каже кой ще е този последен ден. Приятелството с Коко и с Радина от телевизията ли е? С Коко от преди телевизията. А с Радина после от телевизията. А ти как стана репортер? Как стана журналист? Как дойде в БНТ? Краси Хенди, сега се казва, на времето беше Краси Олах. Краси Олах. Да, която ми беше съседка, в съседния блок живееше. И казаха, бе, бях почнал в Стандарт да пиша, във вестник Стандарт. И така, тя каза: абе, тук точно поредната смяна на ръководство имаше в телевизията. И каза: абе, тук много хора напускат. Такова, ела. И аз дойдох. И истината, че първите две седмици аз не помня толкова много да ме е боляла главата, колкото тогава. Някакси невинно дете от изкуството, от музиката идва в този... Това гнездо на уси. Ей, не, сега чак пък съвсем така. Свиква се. Да, свиква се, ама първите седмици беше много така шокиращо. После си свиква. Сега, понеже сме в седмицата, когато се навършват 25 години от онези събития пред и в парламента, ти си репортер на БНТ тогава. Преди 25 години януарските събития бяха големия шанс на България да тръгне по нов път. И тя тръгна. И се промени всичко. Тези първи 7 години на демокрацията, прохождаща, не бяха най-светлите години от така наречения преход. Той просто буксуваше тогава. Но след 97-ма година нещата тръгнаха и се оправиха. И това беше началото. Разбира се, има пипалата на империя на злото. Винаги ще продължават да се опитват да държат България по-наблизо. Империя на злото на времето Рейган нарича Съветския съюз, за по-младите, които не знаят. Но така или иначе, в момента няма, ние сме части от свободния свят. Слава Богу! И колкото и да има опит и нещо да се случва, няма. Не мисля, че и свободния свят има интерес да ни изпусне. Разбира се, всяко поколение не е доволно от това, което е постигнало. Всяко поколение не е доволно от начинът, по който животът в страната му се е развил. Да, може би нашето поколение не успя достатъчно да промени България. Такава, че да се гордееме с нея като една демократична правова държава, в която правата и правилата и законите важат за всички. Продължаваме с това да се борим, но така или иначе България е друга за добро. Найо е като свободата. Вятър гивее на бял кон. Гледката е силно вирулентна, но заразява само с добро. Въжи за всичко около и у Найо. Семейството му, журналистиката, документалните филми, сериала Четвъртата власт, приятелствата. Мери Терзиев. Още 90-те години, началото на 90-те години, преди да влеза в телевизията, съм гледал като всеки така активен млад граждан. Съм гледал телевизията и съм се възхищавал и от Нери, и от Асен. Ако трябва да изберем някакъв
връх, да речем, в кариерата ти на репортер. Дали е отразяването на тези събития, които видяхме, януари 97-ма, или ето той момент, с който остана ти също в историята? Ваше Величество, колко ви е часа? Колко ви е часа? И колко може? 4 нещо, не? Мерси за конкретния отговор. Слава Богу, че е конкретен този отговор, поне този, нали? Да. Тук горе ма конкретно, не? Тук той какво ти каза? Тук горе няма нищо. Това ли каза? Сема, да. Да. Как го измисли това въпрос, бе? Ми, това е импровизация на момента. А какво имаше конкретно предвид? Имах предвид това, че когато се появи Кобургът тогава, 2001 година, и заяви своето участие в политиката, вече не като претендир за така монархическа функция, а такава редова цивилна политическа функция, той не отговаряше конкретно на никакви въпроси. И това бяха поредица дни наред, в които вече сме в кампания, той не отговаряше на никакви конкретно въпроси, защото България беше тръгнала, бяха започнали преговорите с Европейския съюз, бяха започнали преговорите с НАТО. Всичко това, което така беше задвижено колелото на промяната от правителството на Иван Костов, и просто всички се интересувахме, добре, очевидно е, че Кобурга ще спечели следващите избори, ще продължи ли тази посока или ще се някъде кривне, защото беше на ръба да се криви. И затова всички журналисти търсихме отговори от този човек, но той някакси не ги даваше. И тогава някакси ми хрумна, че може би трябва да задам най-елементарен, прост въпрос, на който да видим дали тогава ще имаме конкретен отговор. И той почти конкретно тогава наистина отговори, и аз затова му благодарих за конкретния отговор. И в момента всъщност, в който му благодарих за конкретния отговор, той разбра, че е штракнал капанът. И че някакси, айде нескромно ще го кажа, че някой е казал, че царя е гол. Имали ли сте повод двамата след това да се видите, да говорите по този въпрос? По този въпрос? Не. Остана си лошото чувство между двама ни. Но когато, в интересен инцидент, когато бяхме приети в НАТО, аз се засякахме в Народното събрание. И му благодарих. И му казах, благодаря ви, господин Сакскобургоцки, че все пак не обърнахте каруцата, не обърнахте посоката, все пак продължихте това, което беше започнал Иван Костов. И го довършихте. Защото много важно е в политиката правилните посоки и действия да се довеждат до успешен край. Добре, но малко след това ти напусна телевизията. Да разбирам ли, че леко си съжалявал за този въпрос или не? Не съм съжалявал. В интерес на истината, не бих казал, че това го считам за... Да, това е едно така, някаква емблема останала, но не го считам за връх кариера. Дори от летището до телевизията, докато дойдем с РТС-то и екипът, аз просто не можех да си отговоря на въпроса дали това е правилно журналистическо поведение или не. Опитвам се винаги, независимо заявяваните ми пристрастия, винаги, когато се опре до журналистическата работа, да бъда максимално безпристрастен и да следвам правилата журналистическите. Ма кой може да каже кое е правилно и кое не? Всеки действа в ситуацията на секундата. Затова не е случайно хората казват, че в нашата професия най-висшия пилотаж е репортерството. И аз го твърда с двете си ръце, нали? Да. Че това е така. Докато пътувахме до телевизията, аз не знаех кой е правилният отговор и дали изобщо трябва да го предлагам това на редакторите. Да се излъчи. Защото може и да не се излъчи. Можеше да не се излъчи, както много други неща не са ми излъчвали под натиск на някаква цензура в телевизията. Не е лъжа, че не е тайна, че в телевизията много години е имало спорадично така цензура. И тогава донесох материал и казах, оставям на вас. Дойде тук половината ръководство на телевизията и се изсипа да гледа, да мисли, да така. Не може да не го пуснем. Казвам, добре, окей. Но това ти казвам,
много ми е важно да спазвам правилата журналистическите. И много се дразна, когато и до ден днешен гледам как тази професия просто отива така доста на кино. Не, не, не можем да завършваме така песимистично. Няма да завършваме така. Завършваме така. Добре. Две снимки, страхотни. Колко са големи вече децата? Морето, морето. Гърция, Гърция. Колко са големи? Рафтинг. Очевидно, че сте фенове семейството на екстремните преживявания. Кажи за двете прекрасни дами, на колко години станаха, с какво се занимават? Ами, голямата е на 22,5 и работи в една френска продуцентска компания. Те продължават ли двете във Франция да живеят? Да. Малката Сара е на 16 години. И Таман ни зарадва вчера, че е позитивна. След две дози вакцина и всичко, но все предполагам, пак надяваме че, се, все пак, че леко го кара, въпреки да. Нали, това омикрон. Или не се не знам, знае, твое, се тая. Не знам, твое. Да, ми пожелаваме и да, така, да бъде леко и да излезе да. Скоро. Дай Боже, дай Боже да е леко. И както е новият слоган на седмото издание на филма фестивал Мастервард, вакцинирайте се с изкуство. Кога ще бъде следващото издание на фестивала? Април, 7-28 април. Да, ти винаги тогава го правиш. Между другото, да. в тези... Така... Е, после ще има някакво лятно на открити лятно сцени, на открити. Но централното събитие е през април. Хубави филми ли ще ни предложиш? Много. Много хубави филми. Много хубави филми за изкуство. И така някакси, за да сме в тон с цялата ситуация, решихме да, така, да слоганът ни тази година да бъде вакцинирайте се с изкуство. Най-много ти благодаря, че беше в извън играта. Остани в играта. Довърши този сценарий за сериал. О, задължително. Ще го кандидатствам и в БНТ, вземе да го хареса. Който съм сигурна, че ще бъде интересен. Най-малкото, защото ще бъде изграден на абсолютно автентични образи, действителни образи и случки, които са се случили, нали, наистина. Да, абсолютно. Ще го направим. Благодаря ти още веднъж. Това беше всичко в днешното издание на Извън играта. Имайте една хубава седмица. Ще се видим следващата събота в 16:30.